Хора и честит Хелоуин! Сега ще снимаме как ще празнуваме ние един безопасен Хелоуин. Да. Сега. Хора! Сега отиваме на тавана да търсиме бомбони. Купани камерата. Сега чакам. Секунда, само да влезнем. Добре, аз вече знам къде е. Така, стоп. Хора, знам, че нищо не се вижда. Така. Съжалявам. Сега. Ето хора, сега леко ме виждате. Да, намерихме го и това са такива бомбони. Ето, дъмно да виждате, понеже е наистина тъмно. Добре, Вики, светни ми в лицето. Да. И да, сега отиваме на третото. Да. Ние го намерихме. Хора, сега ще търсим следващата улика. Близко, само да погледнем. Намерихме го. Ето го виждате. Сега искам да намеря смутаните газировки. Хора, когато намеря газировките, казвам ви, това ще е радост за мен. Какви газировки? За мен.